Започвам новогодишния влог. Приятелите ще празнуват тази година заедно Нова година. И сега ги чакам отвън на студа, между другото много се бавят. Сега ги чакам да дойдат да ме вземат и да отидем да пазарим за Нова година. Ще правим много интересни неща, надявам се да ги правим, планираме да правим. Гроздетата под масата, защото what the fuck was 2024. Може би идеята с идеята с червено бельо за късмет и искаме да правим vision boards, искаме да правим бинго, 2024 бинго. Така че сега ще видим. Сега отиваме да си мислим какво да ядем, да пазарим. Да, забравих да снимам вчера. С това снимам чак вечерта на Нова година. Грима. Всъщност снимах как го правех, но не говорих, защото смятам да направя TikTok с него. В отделно видео смятам наистина да направя туториал. Сега ще си кадрам косата, обличам се и отиваме към Елия, за да празнуваме. Аутфит чек. Това несъмнено е най-любимата ми рокля, така че си казах, че за 2025 трябва да я посрещна с любимата си рокля. И да, ще се видим в Елия. Включване за влога на апартамента. Тази вечер ще гледаме, между другото... Тази вечер ще гледаме влога от Италия. Нали знаете? Ще правим баницата след малко, ще пускаме карначетата да се пекат и в 12 часа ще ядем... В 12 часа ще ядем гроздетата. Смятахме да си купим престилки. Смятахме се. Но много ни домърся. Да. Така. Почваме да правим баницата. Това трябва да се запише. Трябват 5 яйца, Купичка сирене, един цял бак лувер, една чаша за олио и газирана вода за заливката. съответно кори. Естествено, без кори къде и това. И това. Така. Хора, честита Нова година. Пожелаваме си 25-та, най-прекрасната година. Това е края на новогодишния влог. Започвам новогодишния влог. Приятелите ще празнуват тази година заедно Нова година.
И сега ги чакам отвън на студа, между другото много се бавят. Сега ги чакам